That brace beat is like Здравейте, уважаеми зрители на Minecraft TV. Продаваме на живо от Minecraft Търси талант! Така, здравейте. Аз съм главният водещ на Minecraft Търси талант. И така, моля да излезне първия талант. Не се срамувайте, хайде. Здравейте, Здравей, на колко си години? Как се казваш? на 12, казвам се Пишка От кой град си? Пишка. от Пловдив Добре, така. с планета Нептун. Добре, Доста добро представяне. да. Какво ще ни представиш тази вечер? Жонглиране с 3 различни неща. Кои са тези различни неща? Я видим. Давай. Внимание, си леопари. Добре, браво, продължаваш. Yes! Така. И това беше представенето на първия талант. Така, може да излезе втория талант. Айде. Застани тук. Добре, как се казваш, на колко години си? Казвам се Пеш Паса, на 18 години съм, От кой град? от Пловдив, Коя планета? на майка ти, Колко тона тежиш? 8, На колко години си? 18 казвам. Ага. Кой размер обувки носиш? 80, Я да видя. Еми не, това е 79 и половина. Ожиш. Добре, какъв талант ще ни представиш тази вечер? да фърлям яйца и да пия отровен сок. Давай. Добре. Жонглиране с яйца. Да. И сега... Махай се. Махайте! Чакай. Айде, господина, не искам да ви убивам. Моля, излезте. Господине, излезте. Моля, махнете се. Майната ви! Пишо паса. Ще дойда, ще извикам, че И това беше от Minecraft Търси талант. До следващия път. И до нови срещи. То другия е по-добър. Кой от двамата? То е Нью Йорк. Или там пишката. За мен той е по-добър. Там гишата, майче, за мен е по-добре. Имам много яйца, ще печеля пари от него. Не знам. Според мен е по-добре пишката. Пишката е по-добре. Мене паса повече макив. Мен пишката. Ще се подкупя. Добре, пишката продължава. Добре, айде да го съобщим. Айде. Така, нека и двамата участници да излязат. Влезте. Така. Така. Дълго. След дълго обмисляне решихме, че къде Мадао. Не се срамувайте. Айде, не се срамувай. Така, след дълго решаване мислихме, че Ню Йорк печели. И Ню Йорк. Хикс за Марио. Съжалявам, Марио. Това беше доста добро изпълнение. Да. Но я размина Ню Йорк. Добре, това беше от нас. Ние бяхме Minecraft TV и до нови срещи.